Здравейте хора, аз съм Михаела. А аз съм Теодора от отбор Тики. И днес ще направим ревю на кутията за събиране на неща и компютри на Емки. Уникална е. Чакайте, Теди. Време е да я отворим, но преди това нека обясним. Виждате ли тези уникални дръжки? Над едната се намира ето това устройство, което специално ще ви покажа после каква работа върши. Сега, Теди, можеш да я отвориш. Така, ето това е, както виждате, монитора. Тук отстрани има клавиатура. А тук аз ще обясня. С това копче, като го цъкнем, все едно тук можем да пишем букви, числа и всичко като цяло. И на английски разни неща. Ето с това си сканираме пръстови отпечатък, който е само моят е вграден вътре. Няма да стане така. А с това копченце тук се движи мишката по монитора. Така, ето тези няколко неща. Чакай, Теди, не вадиш така. Как? Аз ще обясня как се вади. Ти снимай. Не. Снимай. Не. Първото е ето това. Искам аз да обясня за него. Все пак е мишле. Дръж. Първото е ето това, което, ако сте гледали пилоти на дронове, ние да прекалено. Теди, не го води. Не го води, де. Това е кутията на Мишле, от която тя изважда маруро бързо, лесно и много удобно. Вътре в момента. Носи се ето така. Чудовище! Вътре в момента е, не знам дали виждате, ушу. Който е малко разглобен, за да може да влезе. Да. Следващото е ето това уникално човече, в което пълно с части. Ето тук има специални перки, а тук механични части. Ето в тази кутия, по-голяма египетска, много готина, има, познайте какво? Още части! И всичко в кутията си има ред. Първо се слага ето тази кутия. В кутията се слага кутия. После слагаме дрона. Отстрани, ето тук, слагаме човечето. После тази кутия и тази кутия. Всичко е лесно за използване, компактно и за разлика от повечето компютри, тук има цялата азбука от до в азбучен ред. А, Б, В, Г, Д. Не, А, Ч, М, Г, В. Всичко се побира вътре перфектно. И се затваря. И сега ще ви покажем как се носи. Я изважда, я вдигам. Нещо, че има много шум, когато се слага. Вече не. И ето е специалната част, която исках да ви покажа. Отварям я. Опа. Ето така. Слагам другия конец. Ето това отгоре. И го закачам и го движа накъдето си поиска. И сега раницата на Емки е готова. И е на гърбът ми. Миша? Да. Обърни се към прозореца внимателно. Пак заваля сняг. Хора, ето вижте. Нищо не се виждате. Вали сняг! Няма значение. Да.
На Първаза има сняг. И сега ще бъда един приключенец, който обикаля, пилотирайки своят Дрон. дрон. Който дрон, разбира се, е тигровата акула. И е без едно крило. So happy day! Само за теб. Така, ето е тигровата акула. Точно да го държа. А сега, аз искам да ви покажа нещо супер интересно. Благодаря, че гледахте. Абонирайте се за канала, защото 8% от хората, които ни гледат, са се абонирали. Останалите 92% още не са абонирани. Затова пръснете лайк бутона, абонирайте се с камбанка. И пишете долу в коментарите за още такива видеа. Довиждане! Чао! Благодаря, че гледахте. Това беше всичко от нас. Не забравяйте да се абонирате, защото 92% от вас, които гледате, не са се абонирали. Гръмнете лайк бутона, цъкнете камбанката. И пишете долу в коментарите за нови такива яки видеа. Благодарим. Довиждане!